пилота, се качва също на борда на кораба нарушител. Двете тактически групи предприемат действие по неопределиране на заплахата, съответствие с заповаданите правила за окупирана сила. Всички извършат директно за изпреса, почистване на кораба и неопределиране на криминалните лица, които ви държат. Виждали как действат специалните сили от бригада специални сили. Сега виждате морския специален отряд, който действа точно в такава ситуация. На река, в морето. Много добре отработиха и евакуацията на ранения военнослужащ. Според мен се справиха прекрасно. И най-доброто е, че се съчетават усилията на две институции. Гранична полиция и специалния отряд на военноморските сили. Ситуацията по Дунав е малко по-сложна по принцип, защото това е една плавателна река. В нормални обстоятелства има движение, има рибари, има гранична линия, която е по средата. Така че тук е малко по-трудно да се отработват подобни ситуации и малко по-рисково, отколкото в открито море, където нещата са вече много по-ясни. Макар че не по-лесни в никакъв случай. В момента вие успяхте да наблюдавате няколко военни подразделения от военноморските сили. На първо място разбира се, това е морския специален отряд, които осигуриха двете тактически групи. Освен това видяхте пантера от състава на 63-та отделна вертолетна морска авиобаза. Тоест и военноморската авиация видяхте. Също така част от лодките, които бяха предоставени, също се обслужват и от пункт за базиране Варна. С две думи, за да имаме една успешна операция, трябва всички тези средства да бъдат интегрирани в едно цяло, да са провеждали цялата си подготовка съвместно, да са минали през обучение, през образование, което гарантира да говорят на един език. А най-хубавото е, че такъв общ език имаме не само в състава на военноморските сили, не само в състава на българската армия с другите видове въоръжени сили, а също така и с нашите партньори и хора, с които работиме от състава на МВР, също така от състава на Министерство на транспорта и информационните технологии, в лицето на морска администрация, на съответно контрол за речния трафик, а също така и пристанищният комплекс. Тоест, виждате една хубава интегриран начин на работа, който са включени държавни, частни, военни и невоенни организации. Само по този начин България може да гарантира и да демонстрира своя суверенитет. Комисар, как се справиха вашите хора? Ами като за една тренировка само вчера, днеска ви видяхте, абсолютно без никакви проблеми премина цялата демонстрация. Според мен ние успяхме да покажем, както каза лице адмирал Петев, успяхме да покажем, че можем в кратки срокове при
необходимост, ако го изисква спешна ситуация, да успеем да се сработим, за да се получи, както ви казах и на предната пресконференция, успешен резултат. Колко често се случва вашите служители да залавят нарушители точно, по границата? Точно такава ситуация, като при която да има сигнал за потенциална терористична заплаха, няма, слава Богу. Нашите служители, основно техните ангажименти са с бордови проверки на плавателни съдове, за които чак такава заплаха няма, но когато се е налагало, сме се справили, но все пак искам да подчертая, че в една такава ситуация като днешната, особено така благодарим на колегите от флота за това, че успяхме, както ви казах, още веднъж да демонстрираме, че можем да работим заедно. Благодаря.